Моите родители са заклети къмпингари. Арапя е моят втори дом. В случая лодката се явява моето бягство към дивото, защото то ме зове. На морето прекарвам между 90 и 120 дена, като стигаме и до 365 дни. Листи е единственото място по Южното Черноморие, където се чувствам свободен. Харесват ми малките затворени плажчета, хареса ми, че няма никой друг през повечето време, освен мен. Хареса ми, че водата е чиста, харесва ми звука на природата, звука на вълните и това, че нищо друго не може да те разсея и че няма обхват. За мен морето е кислород. Без него не мога да дишам.